събрание, но сега в студиото на тази събота ще стане още по-цветно, още по-красиво и още по-розово, защото от Великобритания отиваме към Казанлък, където там вече започнаха част от събитията, свързани с празника на розата. И виждаме Стаси Цалова с прекрасен гердан от рози, както и рози в косите. Здравей, Стаси, отново! Изглежда страхотно! Здравейте, благодаря ви. От царството на розите, от Казанлък, искам да ви кажа, че с българската роза дамасцена не може да се сравни нито едно красиво британско цвете. А пък този красив гердан е много специален, само от маслодайни рози, и всеки един гост в Казанлък следващата неделя ще бъде посрещан с такъв гердан. А кой го прави, сега ще ни каже Сребра Касева от община Казанлък. Здравейте! Здравейте! Разбира се, че това е наша запазена марка, красивия гердан с нанизани рози, над 50 броя може да се вътре в гердана. Днес този гердан е направен от нашите прекрасни девойки, розоберачки от читалище Пробуда село Копринка, които реализират днес ритуала розоварение в етнографски комплекс Кулата. Кажете ни малко повече за програмата, която ще видят гостите на Казанлък, защото празникът на розата продължава цял месец и вече започна. Празникът на розата е чакан цяла година, не само от българи, а и от цял свят. Той е повече от 119 години. Съществува, като тази година наистина празнуваме 119-та година. Мащабна е програмата, повече от месец. Започна с избора на царица Роза на 13 май. Избрахме 54-та царица Роза, която ще видите след малко. Като програмата ще ни продължи с много фестивали, с много изложби, с много интересни събития. Кулминацията е на 3-ти, когато ще коронясаме царица Роза с един уникален спектакъл, който на 3-ти ще бъде коронясана. В този спектакъл ще имаме и много магнетично дрон-шоу, фойерверк-шоу, и спектакъла също сам по себе си ще позволи да поставим короната на царица Роза. На 5-ти, в кулминацията на 5-ти, царица Роза ще поведе едно уникално шествие, в което участват повече от 10 000 участници в дефилето, като преди това ще можем да направим поредния розобер в розовите градини, да се насладим на българското хоро. И да кажа, че в Казанлък ще може да видите специален розов часовник с живи рози. Отиваме при Теодор Василев, който всъщност ще ни разкаже за ритуала розоварене. Каква е тази машина? Здравейте на вас и вашите зрители. Това всъщност е един ритуал, който е завещан още от детите ни в края на 17-ти, началото на 18-ти век. Като в автентичен казан показваме как всъщност се случва самия ритуал, самото варене на розите. Този казан се зарежда с 20 кг розов цвят и 80 литра вода. И всъщност след започване на изпаряване, когато заври самия дестилат, парата отива в шапката, оттам минава през охладителния съд и тук виждате розовата вода. Този всъщност процес се повтаря повторно за извличане на така ценното българско розово масло. Всъщност, необходими са страшно много рози. Розовото масло, което може да се произведе от моят гердан, е твърде малко. Нужни са чували и милиони рози. И за финал искам да отправят послание царица Роза и нейната подгласничка. Приветстваме ви към едно магнетично и колоритно шествие, празника на розата. Очакваме ви в нашия прекрасен град. А сега да видим и прогнозата.